Добро утро, Северозапад. От 8 до 10 всеки делник. Наживо. Добро утро, Северозапад. Това е сутрешния блок по РМТВ. Аз съм Калин Иванов. Днес в предаването сме ви подготвили доста интересни неща до 10. Зад режисьорския пулт е Тихомир Антов, а зад камерата Цвети Христова. Ето какво сме сътворили до 10 днес. Добро утро, Северозапад! Е, как да стане? Новата рубрика на Георги Георгиев ни отвежда в село Крета, където кметът Васил Дацев бе отстранен за втори път. Може ли кмет да бъде собственик на дружество и да има търговска дейност? Говори специалистът по изборно право Светослав Славчев. И още, районната избирателна комисия във Враца започна работа. Как върви подготовката за вота? Говори Силия Иванова. Как реагираха политиците у нас, след като Македония ни нарече непристойни и мизерни? Разказваме в предаването. От 8 до 10 всеки делник. Наживо. Очакваме и вашите сигнали, мнения и препоръки, както и какво искате да виждате в предаването в новия сезон. На нашия имейл newstv.rm@gmail.com, както и на телефон 0876-240-340. Докато аз си отпивам първата си глътка кафе за днес във вашата компания, сега ви оставям в компанията на колегата Цветан Тодоров. Той ще ви информира какво се случи през последните 24 часа. Добро утро, Северозапад! От 8 до 10 всеки делник. Наживо! Започват сутрешните новини по РМТВ. Аз съм Цветан Тодоров. Добро утро! Административният съд във Враца отхвърли жалбата на кмета на мездренското село Крета Васил Дацев и остави в сила решението на Общинската избирателна комисия в Мездра, с което предсрочно се прекратени правомощията му. Съдът е установил, че кметът не е прехвърлил собствеността си върху две търговски дружества и продължава да е едноличен техен собственик. Назначил е само други управители. Не е представил и доказателства за прекратяване на дейността на тези дружества, каквото е другото изискване на закона. Пред камерата на РМТВ Васил Дацев каза, че ще обжалва пред Върховния административен съд. Има дело в административен съд, след това има стъпка в Върховен административен съд. Ще следвам всички стъпки с юристите и ще търсиме решение, защото юридическия казус в моя случай това показва. Има коментар тук, който излезе сега преди време в LexBG на професор Каледжиев, мисля точно по темата, че дяловия капитал не е търговец. И има три решения от 15 април на комисия КПКОМПИ за отстранени кметове в страната, които са завели дело, и комисията КПКОМПИ излиза с становище, че дяловия капитал не е несъвместимост и местните административни съдилища са ги възстановили. Количество от 280 000 къса контрабандни цигари в пластмасови бидони откриха митническите служители на пункт Лесово при проверка на товарен автомобил. Контролните действия са извършени в рамките на провежданата съвместна операция по противодействие на контрабандата с участието на екипи от агенция Митници, Главна дирекция Гранична полиция, Главна дирекция Борба с организираната престъпност и Национална агенция за приходите. Случаят е от 16 септември, съобщиха от агенция Митници. При проверка на товара на тир, управляван от румънски граждани със специализирана рентгенова апаратура, митническите служители селектират подозрителни зони с различна плътност от декларираната стока. Извършена е физическа проверка, при която митническите инспектори откриват между декларираните стоки в товарното помещение 17 недекларирани пластмасови бидони, пълни с контрабандни цигари. По случай е образувано досъдебно производство.
Черната кутия на катастрофиралия край авиобаза граф Игнатиево самолет няма да бъде разчетена в България, обявиха от военно-окръжната прокуратура. В най-скорошен порядък се подготвят необходимите документи, с които тя да бъде изпратена на специалисти в Чехия, където се произвежда Л-39. Преди две години след катастрофата с МиГ-29 в Черно море, когато загина майор Валентин Терзиев, отново черната кутия беше изпратена за разчитане на производителя в Русия. В ход е активна кампания на Комисията за защита на потребителите относно лекарства, отпуснати по лекарско предписание, които се предлагат по интернет. Установени са търговци, които извършват продажби въпреки изричната забрана от закона, съобщиха от КЗП. Съществуват сайтове, на които се предлагат и продават лекарства, внесени от други държави, като предлаганите лекарствени средства не са разрешени за продажба на територията на Република България. На един от проверените сайтове са открити неверни твърдения, че е онлайн аптека, което означава, че притежава разрешение за търговия с лекарствени продукти онлайн. Това може да остави грешно впечатление потребителите, че онлайн аптеката е лицензирана и има разрешение да извършва търговия с лекарствени продукти. Предоставянето на невярна информация е нелоялна търговска практика, поради което Комисията за защита на потребителите на свое заседание взе решение, че е налице такава и търговецът ще бъде санкциониран с до 50 000 лева. Също така ще получи забрана да заблуждава потребителите в бъдеще. Министерският съвет отпусна близо 7 милиона лева за осигуряване на дейности по три национални програми за развитие на образованието. За националната програма осигуряване на съвременна, сигурна и достъпна образователна среда се предоставят над 6 милиона лева. Средствата са за нови класни стаи и кабинети по хуманитарни науки, география и икономика, технологии и предприемачество и за целодневна организация на учебния ден. Финансиране получават 382 общински образователни институции в системата на училищното образование. Национална програма «Безопасност на движението по пътищата» се финансира с 180 775 лева за 45 общински детски градини и 140 общински училища. Финансират се закупуването на материали, консумативи, уреди, пособия, съоръжения, оборудване, екипировка, наем на зали, озвучаване и други. По национална програма «Без агресия за сигурна образователна среда» средствата са 466 944 лева. По нея финансиране за мерки за превенция за агресия получават 20 общински детски градини и 38 общински училища в страната. Още новини на сайта ни rmtv.bg. Сега Добро утро Северозапад продължава. Останете с нас. Добро утро Северозапад. От 8 до 10 всеки делник. На живо. Днес облачността над по-голямата част от страната ще бъде значителна. Валежи ще има главно в следобедните часове в Югозападна България и на отделни места в североизточните райони. Минималните температури ще са между 9 и 14 градуса, а максималните предимно между 20 и 25, за София около 20. В планините ще преобладава облачно време. Валежи от дъжд ще има главно в югозападната част на страната на повече места в следобедните часове. По най-високите върхове на Рила и Пирин ще превалява предимно сняг. Вятърът ще е слаб до умерен. По Черноморието ще има променлива облачност, често значителна. Вечерта на отделни места ще има превалявания от дъжд, максималните температури там ще бъдат между 22 и 25 градуса, близки до температурата на морската вода. Северозападна България ще е променлива облачността, по-често значителна със слаб вятър. Следващите дни ще е предимно облачно времето над страната, повече слънце се очаква в североизточните райони, а в северозападната част са възможни и превалявания от дъжд. Такова ще бъде времето и в петък във Враца. Облачно и по-хладно с температури след обяд
свят до около 18 градуса. В събота още сутринта облачността ще се разкъса и ще се задържи много слънчево през целия ден и с 2-3 градуса по-топло. В Монтана облачен петък, като около обяд не е изключено и да превали слаб дъжд. Около 20 градуса ще са дневните стойности, а в събота ще е предимно слънчево преди обяд, като облачността постепенно ще намалява, а температурите ще са по-високи около 23. Облачен, но без валежи ще се задържи петъчния ден в Видин. Около 22 градуса ще бъдат максималните стойности там, а в края на деня облачността ще се разкъса и ще остане слънчево. Съботният ден ще е много слънчев и по-топъл с градус 2. Добро утро, Северозапад! От 8 до 10 всеки делник. Наживо! Добро утро, Северозапад! Продължаваме напред с актуалните теми от последните часове, както и с вашите сигнали в социалните мрежи. И първо започваме днешното актуално с новия скандал между България и Македония. Македонският вицепремиер Александър Николски, който е смятан за дясна ръка на премиера Християн Мицовски, обяви, че българският президент е бил, цитирам, нецивилизован домакин по повод скандала с липсващото македонско знаме. Той коментира, че българите били, цитирам, непристойни и мизерни. Припомняме, че всичко започна след неофициалното посещение на Гордана Силяновска в България. Коментари буквално заляха и кулоарите на парламента. Нека да чуем сега част от тях. Господин Йорданов, вашата позиция за думите на македонският вицепремиер, че сме мизерници и че не делим обща история? Ими това е доказателство, защо Македония няма място в Европейския съюз, както е доказателство за чутовната глупост и национално предателство, което извършиха в парламента ППДБ, ДПС и ГЕРБ, когато беше вдигнато ветото пред Северна Македония. Ето ви блестящо доказателство. Подобен тип риторика и държава, която нейни държавни ръководители си позволяват да говорят така, нямат място в Европейския съюз и няма да влязат. За общата история, аз съм историк, да ви кажа, то няма обща история по една проста причина, че това е българска история. Те са част от българската история и тук мога да съглася. Имат нещо като история от 1944-та година, когато ги създават по коминтерновска линия. Имат история като територия. Като народ няма, защото са част от българската история, без да го брим, че език има диалект, всичко, което е исторически факт, просто исторически факт и точка по въпроса. А те някога в бъдещето, може би, ако им дойде акъла, може да имат някакъв шанс да започнат преговори. Не да влязат, а да започнат преговори за влизане в Европейския съюз. Каква трябва да бъде реакцията на държавата? Ми така, каквато в момента изразих аз. Надявам се държавните ни ръководители, които са в шизофреничната ситуация, че при това гласуваха вдигане на ветото, този път да се седнат на... да се сетят, че са българи, да защитят държавата ни. Просто това е недопустимо, което правят. Недопустимо е. Още повече те правят проблем от нещо, което не е проблем. Посещението при президента Радев на тази дама, която се води посланник на територията, наречена Северна Македония, е неофициално. Там няма нужда да се слагат знамена. Има подобни посещения в Хърватска, не съм ги видял да плачат с кръва и сълзи, че така нареченото македонско знаме не е сложено при среща в Хърватия. Това е неофициална среща. Гражданка от Северна Македония се видяла с президента Радев. Супер! Франция обаче стана гарант за това добросъседско споразумение. Очаквате ли реакция от другите държави? Може ли това да стане пречка за присъединяването на Македония? Очаквате ли реакция от европейските институции? Ма то е пречка за присъединяването на Македония. Сега ще видим нашите партньори от Европейски съюз, колко са ни партньори. Защото поведението на северно-македонските управляващи, на този специално, всъщност е неуважение към цял Европейски съюз. Защото договорът е подписан, правилата са ясни, те са съгласили. В момента нашите европейски партньори би трябвало да реагират изключително остро и да заявят същата позиция, че докато не започнат да се спазват договорите, те нямат никакво място и няма да се отворят преговорните глави изобщо. Така че пътят той е ясно начертан, написан и е в преговорната рамка. След като е в преговорната рамка, въпреки че на мен не ми хареса, че изобщо беше вкарано нещо подобно,
и ветото остана, но приемаме факти такива, каквито са. Има преговорна рамка, вътре старт на разговори започва след приемането на българите в Конституцията. Точка. Оттам татък всякакви недомислици, защото македонският народ, те са нормални хора. Сегашните му управляващи са не в час. И така или иначе ще изчезнат. България е по-голямата държава, истината е на наша страна. Тие са преходни, ще ги изчакаме да изчезнат. Ние нямаме бърза работа. Аз смятам, че думите са обидни и непремерени. И македонските политици трябва да разберат едно. Ако искат да бъдат членове на Европейския съюз, трябва да спазват писмените споразумения. Има писмено споразумение между Европейския съюз, България и Македония, което защитава българските интереси, с което македонците са се съгласили, и те трябва да изпълнят това споразумение, ако искат да влизат в Европейския съюз. Всякакви други емоционални изблици няма да помогнат под никаква форма. Реакция от страна на България необходима ли е по-остра? Според мен трябва да има реакция от страна на България, която да напомни точно това. Има писмено споразумение, то трябва да се изпълнява. От кого реакция? Обикновено външно министерство прави такива реакции. Да. То общо взето, смятате ли, че и Европа трябва да излезе с някаква реакция в тази ситуация, защото все пак това са думи от страна на вицепремиер? Разбира се, че Европа трябва да излезе с реакция и всъщност нашето външно министерство трябва да работи с Европа, защото знаете колко ни плюха за това споразумение, което направихме, но всъщност това вече не е проблем между България и Македония, между Македония и Европа. И българските интереси се защитават и от Европа. И това е което македонците трябва да разберат. Ако искат да влязат в Европейския съюз, има споразумения и тези споразумения трябва да се изпълняват. Подобен език е изключително недопустим, особено в контекста на кандидатстването на Македония за членство в Европейския съюз. По никакъв начин не допринася за подобряване на добросъседските отношения. Напротив, подобно отношение, подобен изказ може да ги взриви тотално. Защото България направи всичко възможно, за да се намери правилния път за македонска държава да стане член на Европейския съюз. Включено и договора за добросъседство, който има между тях, между двете страни, и не се изпълнява от тях. За съжаление, не ги води в правилната посока. И мисля, че външно министерство трябва да извика македонския посланник тук за обяснение, защото подобен изказ обижда не само общата ни история, защото тя е факт. Аз мога да го кажа и като историк, че всяко едно твърдение за липса на обща история е една лъжа и фалшификация, категорично. В тази посока могат да се посочат изключително много факти, включително цялата историческа общност в България е застанала зад тези факти и обстоятелства, но реакцията на нашата страна трябва да бъде изключително остра при подобен език. Повод за думите му очевидно е визитата на македонският президент тук от миналата седмица и това, че е липсвало македонското знаме. Вие виждате ли проблем? Защото очевидно македонската страна явно вижда проблем в това. Непознаването на международния протокол не е някакво обяснение от тяхна страна, не би трябвало да бъде обяснение, извинение за подобни действия, защото неофициалната визита си има своите атрибути. Това беше точно ясно казано, както от президентство, така и от нашето външно министерство. И подобни спекулации на тази тема не са в никакъв случай продуктивни. Категорично го заявявам, но това, което те правят в момента, със сигурност е изключително лоша проява на вкус. Най-малкото, което мога да кажа. Чухте Иван Иванов от БСП, Тошко Йорданов от Има такъв народ, Асен Василев от Продължаваме промяната, Демократична България. И аз си мисля, че тук по тая тема един истински врачанин би отговорил на македонците: е, вие сте па много убави. Както и да е. Позиция дойде от президента, от прессекретарията на държавния глава, пишат: откритият и конструктивен диалог дори и на неформална среща, каквато се проведе между президентите на България и Република Северна Македония на 13 септември, очевидно силно безпокои определени кръгове в правителството на Северна Македония. Манипулацията на фактите и истеричните реакции на правителството на републиката не будят оптимизъм, че югозападната ни съседка желая отношенията с България да напуснат полето на провокациите и режисираните
скандали. За цивилизоваността на новото правителство на Република Северна Македония те първа ще се съди по това дали то ще продължи да бъде част от кампаниите за разпалване на език на омразата към България или ще противодейства от способността му да уважава международните договори и от реалното му ангажиране с изпълнението на копенхагенските критерии за членство в Европейския съюз. Принадлежността на Обединена Европа изисква реална воля, системни усилия и конкретни резултати. И още реакции от външното ни министерство отказаха да влязат в подобен, цитирам, неевропейски тон. В позиция на министерството се казва във връзка с поредните обидни квалификации към България и българския народ на официални лица от Република Северна Македония, категорично отказваме да влизаме в подобен неевропейски и несъвместим с доброто възпитание тон. Нашите партньори са уведомени за непредизвиканите провокации, целящи включително разрушаване на диалога. Още, председателят на парламентарната група на ДПС Делян Пеевски също коментира ситуацията. Посланникът на Република Северна Македония трябва да бъде незабавно отзован, докато България и българите не получат подобаващо извинение за обидите срещу българската държава и народ. И да се знае, че няма да търпим никой повече да си позволява подобно отношение. Още по-малко представители на власт, претендираща, че държавата им, за която България направи толкова много като подкрепа през годините, има място в европейското семейство, казва Пеевски. Коментари от Възраждане. Азбучната истина е, че еничарите най-много мразят народа, от който са се отделили. Изказването на македонският министър за пореден път потвърждава тази максима. Това обаче не променя факта, че мнозинството от населението на Македония има български произход, говори български език и принадлежи към българската култура, включително и министър Николовски, казват в позиция от Възраждане. От ГЕРБ заявиха, че за съжаление ескалацията на риториката на Скопие стигна до там, че се заговори по такъв непристоен начин. Министър в правителството на европейска държава няма право да използва такива думи по отношение не просто на съсед, а на която и да е било европейска държава и друг европейски народ. Думите са на Даниел Митов от ГЕРБ. Толкова по тази тема. Сега имаме ли време? Имаме точно 2 минути за вашите сигнали. С оговорката, че ще продължим актуалните теми, защото сме ви подготвили доста днес. И след 9:30 с това ще завършим и предаването малко преди 10. Продължаваме с сигналите и интересните случки от социалните мрежи, като сега ще започнем и ще завършим с тях, както казах. Групата Враца, кажи на кмет и община, четем пост на Александра Саси Цветкова. До Каляда, не знам какво е това, надявам се да е някаква местност във Враца, необоспокоявани и без скруполи се изхвърлиха целия буклук. Виждаме снимките. Група така от малцинството, както гледам май. Дано не се лъжа, изхвърлят от този камион буклука си в контейнерите за смет за битови отпадъци. Това, което виждам в камиона, изобщо не са битови отпадъци и мисля, че изобщо наистина хората са прави, че мястото им не е там. Както виждате, гледката е пократителна, всичко по земята и така нататък. Възпитание му казали хората. Сега към още един ваш сигнал, забелязано в Монтана. Там Николай Начев публикува клип, в който пише: ето как се ремонтира моста в село Охрид, община Бойчиновци, по европейски проект. Имаме ли възможност да видим клипа или ще го видим малко по-късно? Моста в село Охрид, община Бойчиновци, по европейски проект. Както виждате, настилката е пократителна, чисто нов, отремонтиран мост. Излизат и има си и дървчета, има си и разстояние между асфалтовите пластове. Някакво зелено нещо има в дупката. Да, както виждаме, интересно е.
просто нямам думи. Европейски мост, ремонтиран с европейски средства, село Охрид, община Бойчиновци. А в тая дупка, не знам, може би половин кола може да влезе, като гледам. Преувеличавам, разбира се, но виждате и сами каква е картината. Благодарим за това, което публикувате. Продължавайте да ни изпращате и на нас сигнали на нашия редакционен имейл newstv.rm@gmail.com, както да ни се обаждате за всякакви нередности на телефон 0876-240-340. Сега е ред на новините, веднага след което продължаваме. Добро утро, Северозапад! От 8 до 10 всеки делник. Наживо! Парламентът ще обсъди проект за решение за освобождаване на Антон Славчев като изпълняващ функциите председател на Комисията за противодействие на корупцията и на Комисията за отнемане на незаконно придобито имущество, както и като член на двата органа. Точката е втора за днес. Според приетата програма за работа на Народното събрание е внесена от Николай Денков и група народни представители от парламентарната група на Продължаваме промяната Демократична България. Първа точка е първо гласуване на промени в закона за прякото участие на гражданите в държавната власт и местното самоуправление, предложени от парламентарната група на Има такъв народ. Авторите предлагат минимално необходимия брой подписи за предложение и за провеждане на референдум да е определен в закона не в твърдо число, както е сега за национален референдум от 200 до 400 000 граждани с избирателни права, а като съотношение на същата база. Други изменения са свързани с намаляване на праговете за валидност за референдумите и премахването на прага при отпадане на резултатите от референдум. Третата група промени са свързани с облекчаване на технологичните правила за събирането на подписка и за двата вида референдум. Дневният ред също е изслушване на служебният министър на вътрешните работи Атанас Илков заради неспазен законов срок за началото на национален регистър за случаите на педофилия по закона за закрила на детето, както и за предприятите до момента от МВР мерки по неговото изграждане. Искането за изслушването е на Възраждане. Започва процедурата по номиниране на претенденти за нов главен прокурор. Днес е първата възможна дата за издигане на кандидатури. Процедурата е отворена до 10 октомври включително. Крайният срок за представяне на концепциите на кандидатите е 24 октомври. Изслушването и избора за нов обвинител номер 1 е в началото на новата година. По закон кандидатури за главен прокурор могат да се издигат най-малко 3 членове на прокурорската колегия на Висшия съдебен съвет и министърът на правосъдието. В момента Борислав Сарафов изпълнява временно длъжността. Той беше избран на поста след освобождаването на Иван Гешев през юни миналата година. Урсула фон дер Лайен събра кандидатите за нови еврокомисари в Брюксел. Това беше първата среща на всички 27 експерти, предложени за най-влиятелния орган в Европейския съюз. Събирането стана ден след като германката представи официално кандидатите. Те трябва да бъдат одобрени от Европейския парламент преди да поемат постовете, отговарящи приблизително на министерските позиции в националните правителства. Всяка страна от Европейския съюз получава едно място в комисията, но не е гарантирано, че предложенията ще бъдат одобрени. Миналото се е случвало парламента да блокира някои от кандидатите след изслушванията. Сега се сочи унгарския представител Оливер Вархей като един от тези, които ще имат проблеми. Хиляди доброволци се включиха в опитите на властите в Вроцлав да предпазят града от наводнение. Те пълниха, носиха и редиха чували с пясък по най-ниските места на речния бряг. Нивото на река Одер е много над считаните за опасни нива. Експертите смятат, че пикът на прииждащата вода ще е днес. Вече пети ден в Полша се борят с наводненията. Страната активира и 14 000 войници, които да помагат за защита на засегнатите райони. Циклонът Борис отне живота на 22 души в няколко държави. Нанесените материални щети са за милиарди евро. Добро утро, Северозапад! От 8 до 10 всеки делник. Наживо.
Днес облачността над по-голямата част от страната ще бъде значителна. Валежи ще има главно в следобедните часове в Югозападна България и на отделни места в североизточните райони. Минималните температури ще са между 9 и 14 градуса, а максималните предимно между 20 и 25, за София около 20. В планините ще преобладава облачно време. Валежи от дъжд има главно в югозападната част на страната, на повече места в следобедните часове. По най-високите върхове на Рила и Пирин ще превалява предимно сняг. Вятърът ще е слаб до умерен. По Черноморието ще има променлива облачност, често значителна. Вечерта на отделни места ще има превалявания от дъжд. Максималните температури там ще бъдат между 22 и 25 градуса, близки до температурата на морската вода. В Северозападна България ще е променлива облачността, по-често значителна със слаб вятър. Следващите дни ще е предимно облачно времето над страната, повече слънце се очаква в североизточните райони, а в северозападната част са възможни и превалявания от дъжд. Такова ще бъде времето и в петък във Враца. Облачно и по-хладно, с температури след обяд до около 18 градуса. В събота още сутринта облачността ще се разкъса и ще се задържи много слънчево през целия ден и с 2-3 градуса по-топло. В Монтана облачен петък, като около обяд не е изключено и да превали слаб дъжд. Около 20 градуса ще са дневните стойности, а в събота ще е предимно слънчево преди обяд, като облачността постепенно ще намалява, а температурите ще са по-високи, около 23. Облачен, но без валежи, ще се задържи петъчния ден във Видин. Около 22 градуса ще бъдат максималните стойности там, а в края на деня облачността ще се разкъса и ще остане слънчево. Съботният ден ще е много слънчев и по-топъл с градус 2. Добро утро, Северозапад! От 8 до 10 всеки делник. Наживо. Е, как да стане с Георги Георгиев? Започва сега. Той е при мен в студиото. Добро утро. Добро утро на теб, Калина, и на нашите зрители по RMTV. Добро утро и на теб. Започваме с първи епизод на твоята рубрика. Както обещахме на зрителите, не е след 9.30. Малко разместихме сценария, но пък мисля, че е доста интересно и заслужава по-рано да говорим за това, което предстои. Какво предстои сега? Предстои да запознаем зрителите с един много интересен случай, както споменахме и преди няколко дни. Става въпрос за случая в Крета, при който кметът, избраният за кмет, по-точно Васил Дацев, бил отстраняван два пъти последователно по един и същи изходен, по една и съща сходна причина. Той се кандидатира, хората го избират, ОИК Мездър казва, имаме проблем. Така? Проблема... лапсус, нищо, за добро утро. Проблема е следния, той фигурира като управител и като едноличен, фигурираше като управител в момента като едноличен собственик на две търговски дружества, което според него не е проблем да упражнява функциите на кмет, обаче ОИК Мездра казва, че не е така. Точно така. Но малко по-късно ще включим и адвокат по изборно право, за да ни разясни аджаба, кога и как къде може и как, да... Но лично твоите впечатления от посещението ти в Крета, как са настроени хората, какво забеляза ти като отношение, докато правеше този материал? Хората са настроени сякаш за борба, готови са според мен да гласуват отново за Васил Дацев, въпреки незаконовите съответствия, защото наистина законовия парадокс тук е много особен. Ако си народен представител, можеш да фигурираш по някаква степен като собственик в някакво дружество, обаче като си кмет, особено както е Крета на около 200 човека, нямаш право. Което лично според мен някак си е особено. И може би трябва да се разгледа в бъдеще, но кой знае. Да, ние след малко ще видим това, което успя да сътвориш, както аз обичам да казвам, материала, но мен нещо друго ми се върти в главата от няколко дни, че може би тези двата закона, закона за публичната и държавната администрация и закона за местното самоуправление,
по някакъв начин се бият един в друг и в крайна сметка става едно такова объркване, в което нито знаеш кога и как можеш, защото, както стана ясно в първия случай при отстраняването на кмета... Да, той не е подал... Да, той признава, че е виновен, но сега може би пък... Ето вчера стана ясно и ние го казахме в новините, че той е за пореден път е отстранен, т.е. административният съд е потвърдил решението на ОИК. Точно така. Успя ли да се свържи с въпросната Общинска избирателна комисия и какво се случи? Имаме така лош опит с Общинската избирателна комисия, по-скоро с съвета в Мездра. Както и хората ще разберат от материала, който сме подготвили, получихме така доста грубо отношение. Стимулиращо не. Отказ да се говори пред камера и най-фрапиращото нещо, което изненада абсолютно всички нас, председателя на Общинския съвет казва, че няма абсолютно нищо общо със случая. Той не зависи от нея, при положение, че до писмото, което е изпратено до ОИК, е минало през нейните ръце. Да. Но е това, което е описано от ОИК в техния сайт. Добре. Аз предлагам сега да видим материала и след това да коментираме отново. Е Мездренското село Крета. Тук инвестициите в последните години са тази туалетна в двора на църквата и тази детска площадка, която се намира в опасна близост до трафопост. А това е Васил Дацев, влязъл в политиката с идеята да промени селото. Влязах в политиката специално тук в Крета. Мотивираме бездействието на няколко годишното кметуване в селото без никакво действие. Не може най-близкото село в Крета да няма никакви действия. Ние нямаме мини-футболно игрище, нямаме център като след бомбардировка, нямаме дейност, нямаме клуб, няма децата къде се събират. Децата се събират пред кметството, врит кметицата. Заради това, че се събрали пред кметството и се влезли в клуба, извика полицията, прибяха ги в детска педагогическа стая. Това е недопустимо. Първият му опит да стане кмет бе през миналата година. Хората го избират, но ОИК го отстранява след като става ясно, че той е собственик и управител на две търговски дружества. Мога да съм съгласен, че не бях предприял необходимите действия, но този път съм предприял всички необходими действия. Така Крета отива на втори избори. През юни тази година Дацев отново печели убедително с 53,75% срещу опонента си Ваня Николчова, издигната от ГЕРБ. Ами понеже хората ме познават така като ден човек тук в селото, аз от 40 години живея в селото и успоредно с това съм предприявал доста действия по някои неща, свързани с селото. Мотивираме това бездействие на кметството и желанието на хората да се измъкнат от това бездействие и хората да излезат на улиците, защото селото беше приспано. Просто беше приспано, успано. И целта е да продължи. Кметуването му продължава обаче само няколко седмици, тъй като ОИК отново го отстранява по същата причина. Кметът обаче твърди, че този път се е отказал от фирмите си. Проблемът обаче е в това, че Дацев все още фигурира като собственик на капитала в дружествата. Не смятам, че този път отстраняването е едно и също. Този път съм предприел всички действия съгласно закона 41. Никъде в закона 40, закона за 41 за ЗМСА не цитира липса или участие на управители с дялов капитал. Това е дописване... Юристите казват, че това е дописване по места от местните власти. Той смята, че това не е проблем и подава жалба в административния съд срещу решението на ОИК. Съдът потвърди вчера решението на избирателната комисия. Случаят звучи толкова абсурдно, че напълно страничен наблюдател би го приел като нелепа шега. Но дали нещата са толкова безобидни? Кмета ли греши някъде или има умишлен политически натиск?
Според Дацев, причината е именно тази. Твърде вероятно. В мен и в жителите на селото остава убеждението, че това се прави умишлено срещу мен, защото излизам на втори избори. Мога спокойно да кажа, излизам на втори избори, бия кандидатите на ГЕРБ и целият удар на ГЕРБ се стоварва върху мен и най-вече от това, че съм издигнат от БСП коалиция и съм спечелил като кмет на БСП коалиция. Тук са междупартийните войни в Мездра и всичко това се стовари върху мен. Ако бях кандидат на друга партия или на ГЕРБ, нямаше да се чува въобще и да се... Никакви документи да не бях подал, сигурно нямаше да става въпрос. Времето, което бях кмет и бях често в общината, доста хора ме познават в общината, доста хора ме познават в града. Неприятно ми е, неприятно е на мен лично, неприятно е на хората от селото да чуват. Кмете, избраха те, но ще те гонят, докато стане друг кмет, да не казвам коя, ще кажа, непрекъснато ми цитират в общината, докато не стане кмет Ваня. Коя е тая Ваня? Дайте да я видим. Дай да видим за коя става въпрос. Това са цитати ежедневно в общината срещу мене. И защо се случва така? Според търговското законодателство, едноличният собственик на капитала решава въпросите, които са от компетентността на общото събрание на дружеството. Това се счита за търговска дейност, независимо дали собственикът управлява фирмата лично или чрез друго лице. Това е основният довод на ОИК Мездра. В същото време от решението на комисията разбираме, че сигналът до тях е подаден от председателя на местния парламент Яна Нинова от ГЕРБ. Свързахме се по телефона с нея, но отказа да застане пред камера. Нещо повече. Получихме грубо отношение. Тя нямала отношение по случая, което противоречи с заемани от нея пост. Неясно става как Нинова няма отношение, след като входирането в ОИК писмо е получено от самата нея в качеството и на председател. Тото се вижда. Значи, ако не е техен човек, друг не може да бъде. Сега, имахме секретарка, след това стана кметица, след това стана кметски наместник. 26 години. 26 години в това кметство. За да не я избират сега хората, може да разберете защо, ама не имаме голямо търпение. Нека председателката на Общинския съвет да не седи на диванчето, а да направи проучване. Колко деца в общината на този момент се нуждаят от парични средства, защото се борят ежедневно за, в действителния случай, за живота си. Техните родители имат нужда не само от морална, а и от финансова подкрепа. А не да харчим пари за простотии. Тук Европейския парламент ли е? Председател на Европейския парламент ли ще избираме? Да, първия път той не беше попълнил декларация и не си търси правата, защото видя, че няма смисъл. Но сега аз мисля, че всички, които имат поне малко разум, трябва да застанат зад Васил Дацов. Друго не мога да ви кажа. Много ще се радвам, ако отидете при председателката на Общинския съвет и ми отговори в ефир, защото тя тук не иска да дойде. Даже когато беше техния кандидат за кмет, опонентката на Васил Дацов, тя не се яви. Никой не доде 26 години, не 26, 35 години, защото преди това имаше друг кмет. Той па нямаше секретарка. Па после имаше секретарка, па беше кметски наместник. Разбираш ли? Така ще направим закона да ни угоди на нас. На тех, не на нас. И до там се стигна. Е, до тука. Сега той човек не е бил кмет, не е бил секретар. Той е дошъл от частен бизнес, бизнес у фирми, работниките. Той е нов човек. Нов човек е като кмет. Но иначе той живееше тук от като младеж, тук жена му, а той иначе там от Своге некъде. И се блъска и работи и дойде кандидатство. Аз не знам защо кандидатство за кмет, като знае селото, какво представлява. Е да ви помогне? Е да ни помогне. Е да помогне, но не му дават. Не му дават. Щом селото нема бюджет, какъв кмет да си? Господ да слезе, няма да свърши никаква работа. Жителите са готови да гласуват отново за Дацев, колкото и да трябва. Само и само гласът им да бъде чут. А самият Дацев ще обжалва решението пред Върховния административен съд. Значи с всички юристи, които говорих, местни от общината, от София, от други, казват, кмете, ти нямаш юридически проблем, ти имаш политически проблем. Сега думата е на съдебната система.
дали ще остави Дацев на поста или поста ще остави Дацев. Следва продължение. Айде, няма смисъл. Така завършва. Не знам как да коментирам. Това, което видяхме, едно, че е забавно, аз се забавлявах искрено, докато го гледах, едно, че е същото време е доста сериозно. Карате да се замислиш за някои неща, виждаш някои неща, всъщност после ги виждаш реално, че не е точно така, както ти го представят. И от тук идва и... Между другото, ти за първи път се сблъска с подобно нещо. Беше доста интересно. Да ти откажат, да те наречат... Ние това не го казахме в материала, но всъщност председателката на Общинския съвет буквално ни нарече поръчкова телевизия заради това, което сме направили. Как се чувстваш ти като те първа започваш журналист? Ами страхотно е да бъдеш поръчков журналист. Много готино звучи, само дето нещата са малко граничещи с, как да кажа, няма нищо общо с това, което ни нарече тя. От материала може да се види, че материалът е далече от поръчков. Значи е доста неутрален. Разбира се, че е неутрален. Така трябва да бъде работата на всеки журналист. Точно така, разбира се. Едно е да проявиш творчество и да го направиш по-забавно. А не да депресираш зрителя в 8 часа. Друго е да кажеш, че да изопачаваш истина. Абсолютно. Не, че няма и такива журналисти, но това е една друга тема. Не се повече и повече се срещат, което е в ущърб на журналистиката, но нищо не може да се направи. Какви изводи можем да се извадим от това, което видяхме току-що? Поне според мен законовия парадокс. За кмет не може, за народен представител до някъде може. Което според мен е сериозен проблем, защото в крайна сметка какво може да направи кмет с кмет, който ръководи населено място с около 200 жители и народен представител, който разполага с първо средствата, второ много по-голям ресор да управлява. Това е може би най- така фрапантното. Другото, което поне според мен много така добър пример дава, че хората трябва внимателно да четат законите и правилата, за да не се стига до такива грешки, понеже след това, което реално накрая излиза от съдебната система, от за този случай кмета най-вероятно ще отиде на трети избори, което със сигурност не е добре за хората там и със сигурност не е добре от икономическа гледна точка. Да, защото той и това казва, че около 50 хиляди лева отиват нещо от този сорт, за изборите. А тия 50 хиляди лева можехме вместо тази тоалетна и детската площадка до трафопоста, може да се... Да, това беше нещо много странно. Да се асфалтира, примерно... Центъра, да кажем, защото да. Е като центъра, след бомбардировка в Украйна. Да, наистина е в доста окаяно състояние. В момента целият трафик... И целият парадокс е, че това нещо се случва на 2 км от общинския център Мездра, което още по-голям парадокс, не знам. Но туалетната в църквата определено ме впечатли. Много, много, наистина странно. Не знам на кой човек, архитект, защото в крайна сметка всяко нещо, което се строи, преминава през архитект. Кой е архитект одобрил да се направи църква пред входа на църква, да се направи туалетна пред входа на църква? Не е това точно безумие. От малко, малко отстрани, но пък има безумие. До грама какво? Безумие. Наистина тотално безумие. Да. Но поне там. Но хората сякаш там не очакват нищо. Не очакват да се промени нищо. Може би вече са абдикирали... Както голяма част от населението в страната са абдикирали от илюзията, че на някой му пука за тях. Добре. Така приключва рубриката ти за тази седмица. Ще те очакваме и следващия четвъртък. Няма да те питам какво си ни подготвил. Изненадай ме. Изненада се, да. Георги Георгиев с рубриката Е как да стане. Еми ето стана.
Чакаме реакциите на институциите и чакаме да видим какво ще се случи след това. След малко би трябвало да осъществим и връзка с адвокат Светослав Славчев, който е експерт по такива случаи и изборно право и така нататък. Той ще ни разясни кога може и кога не може. Ще чуем експертно мнение. Мисля, че ще е полезно и на засегнатите страни в материала. Сега кратко прекъсване за реклама, веднага след което продължавам. Добро утро, Северозапад! От 8 до 10 всеки делник. Наживо! Започват сутрешните новини по РМТВ. Аз съм Цветан Тодоров. Добро утро! Административният съд във Враца отхвърли жалбата на кмета на Мездренското село Крета Васил Дацев и остави в сила решението на Общинската избирателна комисия в Мездра, с което предсрочно се прекратени правомощията му. Съдът е установил, че кметът не е прехвърлил собствеността си върху две търговски дружества и продължава да е едноличен техен собственик. Назначил е само други управители. Не е представил и доказателства за прекратяване на дейността на тези дружества, каквото е другото изискване на закона. Пред камерата на РМТВ Васил Дацев каза, че ще обжалва пред Върховния административен съд. Има дело в административен съд, след това има стъпка в Върховен административен съд. Ще следвам всички стъпки с юристите и ще търсиме решение, защото юридическия казус в моя случай това показва. Има коментар тук, който излезе сега преди време в LexBG на професор Каледжиев, мисля точно по темата, че дяловия капитал не е търговец. И има три решения от 15 април на комисия КПКОМПИ за отстранени кметове в страната, които са завели дело, и комисията КПКОМПИ излиза с становище, че дяловия капитал не е несъвместимост и местните административни съдилища са ги възстановили. Количество от 280 000 къса контрабандни цигари в пластмасови бидони откриха митническите служители на пункт Лесово при проверка на товарен автомобил. Контролните действия са извършени в рамките на провежданата съвместна операция по противодействие на контрабандата с участието на екипи от агенция Митници, Главна дирекция Гранична полиция, Главна дирекция Борба с организираната престъпност и Национална агенция за приходите. Случаят е от 16 септември, съобщиха от агенция Митници. При проверка на товара на тир, управляван от румънски граждани със специализирана рентгенова апаратура, митническите служители селектират подозрителни зони с различна плътност от декларираната стока. Извършена е физическа проверка, при която митническите инспектори откриват между декларираните стоки в товарното помещение 17 недекларирани пластмасови бидони, пълни с контрабандни цигари. По случай е образувано досъдебно производство. 4-та кутия на катастрофиралия край авиобаза граф Игнатиево самолет няма да бъде разчетена в България, обявиха от военно-окръжната прокуратура. В най-скорошен порядък се подготвят необходимите документи, с които тя да бъде изпратена на специалисти в Чехия, където се произвежда Л-39. Преди две години след катастрофата с МиГ-29 в Черно море, когато загина майор Валентин Терзиев, отново 4-та кутия беше изпратена за разчитане на производителя в Русия. В ход е активна кампания на Комисията за защита на потребителите относно лекарства, отпуснати по лекарско предписание, които се предлагат по интернет. Установени са търговци, които извършват продажби въпреки изричната забрана от закона, съобщиха от КЗП. Съществуват сайтове, на които се предлагат и продават лекарства, внесени от други държави, като предлаганите лекарствени средства не са разрешени за продажба на територията на Република България. На един от проверените сайтове са открити неверни твърдения, че е онлайн аптека, което означава, че притежава разрешение за търговия с лекарствени продукти онлайн. Това може да остави грешно впечатление
потребителите, че онлайн аптеката е лицензирана и има разрешение да извършва търговия с лекарствени продукти. Предоставянето на невярна информация е нелоялна търговска практика, поради което Комисията за защита на потребителите на свое заседание взе решение, че е налице такава и търговецът ще бъде санкциониран с до 50 000 лева. Също така ще получи забрана да заблуждава потребителите в бъдеще. Министерският съвет отпусна близо 7 милиона лева за осигуряване на дейности по три национални програми за развитие на образованието. За националната програма «Осигуряване на съвременна, сигурна и достъпна образователна среда» се предоставят над 6 милиона лева. Средствата са за нови класни стаи и кабинети по хуманитарни науки, география и икономика, технологии и предприемачество и за целодневна организация на учебния ден. Финансиране получават 382 общински образователни институции в системата на училищното образование. Национална програма «Безопасност на движението по пътищата» се финансира с 180 775 лева за 45 общински детски градини и 140 общински училища. Финансират се закупуването на материали, консумативи, уреди, пособия, съоръжения, оборудване, екипировка, наем на зали, озвучаване и други. По национална програма «Без агресия за сигурна образователна среда» средствата са 466 944 лева. По нея финансиране за мерки за превенция за агресия получават 20 общински детски градини и 38 общински училища в страната. Още новини на сайта ни rmtv.bg. Сега Добро утро Северозапад продължава. Останете с нас. Добро утро Северозапад. От 8 до 10 всеки делник. Наживо. Добро утро, Северозапад продължава. Гледате ни наживо по RMTV. Сега продължаваме по темата, която ви показахме преди новините, именно за кога и при какви условия и може ли изобщо кмет да упражнява търговска дейност и какво казва закона всъщност за местното самоуправление. Експертът адвокат Светослав Славчев е на нашата пряка линия. Добро утро! Здравейте! Господин Славчев, като се абстрахираме от случая, който показахме преди новините, какво казва всъщност закона и може ли всъщност един кмет да съчетава и търговска дейност и кметуване? Как стоят нещата? Нормативно е регулирано в член 41 от закона за местното самоуправление и местната администрация, по-точно ли не е първо, където експлицитно е казано, че кметове на общини, райони и кметства, кметски наместници, заместник кметове на общини и райони, секретари на общини не могат да извършват търговска дейност по смисъла на търговския закон, да бъдат контролери, управители и прокуристи в търговски дружества, търговски пълномощници, търговски представители, търговски посредници, синдици, ликвидатори или да участват в надзорни, управителни и контролни органи на търговско дружество и кооперация по времето на мандата им. Тоест, законът е ясен, независимо, че е възможно да има различна практика в съдилищата на Република България. Това не го изключвам. Но първо, един кмет и въобще лицата, попадащи в тази хипотеза на закона, не могат да извършват търговска дейност, въпреки че това е разтегливо понятие и в случай, че собственик на капитала назначи управител на търговското дружество, чийто едноличен собственик е, би могло да се дискутира извършва ли търговска дейност или не, но другата императивна забрана, съдържаща се в същия текст от закона, е именно участие в надзорни управители, управителни или контролни органи. Безспорно, едно търговско дружество, най-популярното дружество, ограничена отговорност, има управителен орган и това е общото събрание.
Като в Търговския закон ясно са посочени правомощията на общото събрание, които не могат да бъдат делегирани на управителя. Само и единствено едноличният собственик на капитал, който е част от общото събрание и притежава лице, притежаващо дружествен дял, съдружник в дружество с ограничена отговорност, могат да кажем да увеличават капитала, да намаляват капитала, да променят седалище, да назначават управители, различни са техните правомощия и това не може да бъде извършвано от управителя. Тоест, дори и един съдружник или едноличен собственик да не е управител, той е част от общото събрание, част от този управителен орган и тук имаме категорична императивна забрана, съдържаща се за цитираното от мен. И в крайна сметка моето мнение е, че лицата от тази категория, изброени в член 41, по никакъв начин не могат да участват в търговското общество. Добре, как ще коментирате тогава, че има и различни решения на различни съдилища в страната? Сега, аз казах, че е възможно, но на мен не ми е известно за решение, което приема, че собственик, едноличен собственик, който не е управител, или съдружник на ООД, който не е управител, би могъл да бъде кмет, заместник кмет, кмет на населено място или на район. Не ми е известна такава практика, не претендирам за експертност в случая, но моето становище е това и то взирам на закона. Разбрах ви. Мисля, че и на нашите зрители и сутринта ги занимаваме с подобен казус. Наистина ви благодаря. Мисля, че стана ясно и на зрителите за какво става въпрос. И аз благодаря, като ви обещавам, че ще следя конкретния случай, тъй като така от професионално любопитство ми е интересно какво ще реши Върховния административен съд. На нас също ни е интересно, господин Славчев. Благодаря ви за това участие. Благодаря и аз и хубав ден, приятели. Хубав ден и на вас. Адвокатът Светослав Славчев наживо в Добро утро Северозапад по темата, с която ви занимаваме от сутринта, а именно за може ли и как, разбрахме, че не може, хем да си кмет, хем да управляваш търговско дружество и разбрахме как се случват нещата. А след малко при мен ще бъде говорителят на районната избирателна комисия в Враца. С нея ще говорим с Силия Иванова ще говорим за подготовката на изборите. Сега едно време. Нека да видим какво ни очаква през следващите дни. Днес облачността над по-голямата част от страната ще бъде значителна. Валежи ще има главно в следобедните часове в Югозападна България и на отделни места в североизточните райони. Минималните температури ще са между 9 и 14 градуса, а максималните предимно между 20 и 25, за София около 20. В планините ще преобладава облачно време. Валежи от дъжд ще има главно в югозападната част на страната, на повече места в следобедните часове. По най-високите върхове на Рило и Пирин ще превалява предимно сняг. Вятърът ще е слаб до умерен. По Черноморието ще има променлива облачност, често значителна. Вечерта на отделни места ще има превалявания от дъжд. Максималните температури там ще бъдат между 22 и 25 градуса, близки до температурата на морската вода. Северозападна България ще е променлива облачността, по-често значителна със слаб вятър. Следващите дни ще е предимно облачно времето над страната, повече слънце се очаква в североизточните райони, а в северозападната част са възможни и превалявания от дъжд. Такова ще бъде времето и в петък във Враца. Облачно и по-хладно с температури след обяд до около 18 градуса. В събота още сутринта облачността ще се разкъса и ще се задържи много слънчево през целия ден и с 2-3 градуса по-топло. В Монтана облачен петък, като около обяд не е изключено и да превали слаб дъжд. Около 20 градуса ще са дневните стойности, а в събота ще е предимно слънчево преди обяд, като облачността постепенно ще намалява, а температурите ще са по-високи около 23. Облачен, но без валежи ще се задържи петъчния ден в Видин. Около 22 градуса ще бъдат максималните стойности там. А в края на деня облачността ще се разкъса и ще остане слънчево. Съботният ден ще е много слънчев и по-топъл с градус 2.
Северо-Запад. От 8 до 10 всеки делник. Наживо. И като говорим за избори и за изборни казуси, продължаваме сега с подготовката за предсрочния вот, дни преди старта на предизборната кампания. Как върви подготовката във Враца? Въпрос към говорителят на районната избирателна комисия Силия Иванова. Добро утро! Добро утро! Радвам се да се видим. Не сме се виждали от предните избори, както се казва. Да. Добре, започнахте работа буквално преди, може би, седмица? Или? Да, на 7 започнахме работа, 7 септември. Така, към момента тече процеса по регистрация на кандидатските листи на партиите, които са регистрирани в Централната избирателна комисия, като срока им е до 24-ти. Нямат много време. Да, нямат много време, но по традиция по-големите партии обичат да остават това за последния момент, а някои пък търсят символична дата, число. Районната избирателна комисия Враца ще работи и събота, и неделя, и понеделник, макар и това да са почивни дни. Така че очакваме през тези последни дни да има повече регистрации. Към момента заявления за регистрация са подали 3 политически партии от общо 38 партии и коалиции, които имат право да се регистрират. Значи очакваме последния момент да има сериозен наплев, така като ви слушам. Кои са партиите, които са се регистрирали към момента? Бригада е една от партиите от по-малките формации. Да. Тази вечер ще имаме заседание, на което ще ги разгледаме, нали, те ще бъдат вписани в публичния ни регистър. Тоест големите още чакат. Да. Те е някъде към 22, 23, 24. Иначе чисто административна подготовката върви нормално, предполагам. Върви добре. Ние повечето от нас сме познати лица, всъщност почти всички. Вече сме работили заедно. Напролет изкарахме ни изключително тежки двойни избори, така че в момента... Нали? Имахте проблеми с помещението, където сега как стоят нещата? Сега първоначално започнахме и на ново помещение в районната избирателна комисия. От приземния етаж се ни качиха в залата на 6-ти етаж, която е наистина красива, приятна, така с радост работим там. Започнахме още от самото място, на което работи комисията. Доколкото знам, областна администрация преговаря с театъра и ще имаме и зелена светлина за изборната нощ. Чудесно. Чудесно, точно наблизо ще сте ни. Да. Добре. Има ли вече яснота за избирателите на територията на районната избирателна комисия? Колко са те? По предварителни списъци имаме 149 926 човека от област Враца, които имат право на глас. Бройката около 150 000 си се поддържа. Поддържа, да. Плюс-минус някакви предполагания ще има в края на... Разбира се, ще има хора подали заявления по настоящ адрес. И поройката, разбира се, се променя накрая, но остава около 150 хиляди. Очаквате ли някакви казуси, които да решавате по време на... Дори и сега на старта на предизборната кампания, миналия път, като изключим помещението, което беше страшно неудобно и ви възпрепятстваше като работен процес, сякаш нямаше сериозни казуси, които да решавате. Да, всъщност сравнително гладко, без сериозни сигнали и нарушения премина, но в момента по-скоро тръпнем в очакване към консултациите за съставите на секционните избирателни комисии. Крайният срок, в който общините ще проведат консултациите, е 21-ви. Повечето общини са насрочили именно за 20-21-ви тези дати. И обичайно по традиция почти всички общини излизат със съгласие за разпределение на квотите, нали, коя партия, къде ще бъде, какво ще вземе. Ние сме разпределили предварително кой на колко места има право, например, в ръководството, в
И като цяло членовете на секционните избирателни комисии, които към момента са 292 без допълнителни и подвижни, разбира се. И така, след този казус, пред който се изправи Централната избирателна комисия, ни е интересно какво ще се случи на местно Очаквате ниво. Очаквате ли това от национално ниво да се пренесе и тук, имайки преди, че формациите са същите? Ами, наблюдаваме за това. Вчера, между другото, то не се отнася за вашата районна комисия. Показахме репортаж на новините от Монтана. Там имаше сериозно напрежение между Възраждане и ДПС за Габровница. Знаете, там стана национално известна. Някакви подобни казуси очаквате ли и тук, имайки предвид, че и тук си имаме населени места, в които има така известно напрежение? Абсолютно традиционно. Всеки път имаме несъгласие и се налага да разпределяме секционните избирателни комисии в община Борван. Не абсолютно всякога. Ще се поправя. Миналата година имаха, миналите избори за пръв път имаха съгласие от доста време. Но този път по-скоро очакваме казуси, с които не сме се сблъскали преди. Може ли да дадете някакъв пример? Какво очаквате? Именно заради това разделение в една така по-голяма политическа партия, която в момента е известна, имат право да участват парламентарно представените партии. Сега, разбира се, стигна се до решение коя част от тази партия ще бъде регистрирана, но все пак всеки има право на места в комисиите и това очаквам в момента да нажежи обстановката. Но разбира се, ще видим и другото, което се притесняваме, да не почнат отново много смени. Това е сериозен проблем всеки път. Да. Защото и преди сме си говорили, даже мисля, че преди старата на последните избори, когато ни гостувахте отново, и се стига до парадокса, че вие обучавате едни хора, след точно това така идват напълно непознати хора, които... Точно. Имахме работна среща с Централната избирателна комисия, всичките районни избирателни комисии, в която среща те първо предоставиха информация относно чисто технически неща, но след това всеки имаше възможност да зададе въпроса си и немалко комисии поставиха този въпрос: какво правим с тези толкова много смени, които в един момент изтощават комисиите. Защото да, има си някаква политическа игра вътре в самата партия, кой ще изпрати човека си, може би. Има го и този проблем, че се съгласяват едни хора или се слагат едни хора, които след това се отказват. Разбира се, проблема може да бъде и в въпросния човек, може да бъде и на партийна основа. Но ние изнасяме после товара от всичките тези ситуации. На предходните избори, които бяха неотдавна, преди няколко месеца, имаше ли този проблем? Наблюдаваше ли се? Да. Пак го имаше. Значи и сега се очаква. Да. Едва ли за няколко месеца ще се променят много неща? Точно. Освен ако, нали, разбира се, ние няма как да откажем смяна, която ни е предложена, освен ако не се помисли за нещо ново, което да насърчи хората, които в момента, в който вече са минали обучението, и край, само ако са някакви извънредни ситуации. А свикнаха ли вече формациите с машинния вот, защото основната опорна точка, която се използваше на предходни избори, за миналите не съм сигурен, парламентарните, но за прословутите хеш-кодове, за манипулацията на вота. Тоест, сега сякаш не го наблюдаваме това като тема изобщо. Да, всъщност в интерес на истината няма го като тема. Свикнаха хората с чисто техническите проблеми на машината. Някак си се успокоиха и разбраха, че се отброява вота, който е отпечатан на машината, не това, което е в системната памет, което беше станало като проблеми, като казус, ако има някакво разминаване, ако някой без да иска гласува пък повторно, какво да правят. И наистина вече не се говори чак толкова много. Да, аз това забелязвам, затова ви питам, защото може пък при вас да има някакъв казус, който да не се знае още публично. Не, сякаш хората си предпочитат, който си избира на хартия, който си избира на машина, и свикнаха вече по този начин да вървят изборите.
И най-вероятно ще продължат по този начин. Добре, кога то всъщност машините в момента, кога очаквате да пристигнат и книжата и всички тези неща, които ще са нужни за да бъдат? Вече към когато наближат изборите последните една-две седмици, тогава пристигат, когато пристигат бюлетините, машините, те са изцяло организацията от Сиела Норма, имат си поръчка към ЦИК, Централната избирателна комисия ни изпраща графиците, секционните избирателни комисии получават машините изцяло директно в стаята, която им е определена за комисията, така че някак си всичко е направено да бъде максимално удобно. Така че последните една-две седмици тогава ще дойдат книжа, протоколи, бюлетини. Всичко, което трябва. Което е необходимо. Добре. Има ли, може би за финал на разговора да кажем и на хората, дали имат някакви срокове, които трябва да спазят във връзка с и гласуването по настоящи, по постоянен адрес и така нататък? Така, всичките срокове, които се интересува, в момента може да види, има като календар в сайта на Централната избирателна комисия, където се показва какво тази седмица ще се случва, кой е следващия предстоящ срок, който наближава. Така че е добре наистина това да се следи и разбира се да не се чака до последния момент, за да могат да бъдат обработени всичките заявления. Разбирам, че всичко към момента върви по план и нормално, което е хубаво и дано така да остане до края. Да, надяваме се и ние. Да ви е лека работата. Благодаря ви за това участие. Благодарим. Сили Иванова, говорител на районната избирателна комисия, ни беше на гости. Сега правим кратко прекъсване за реклама, веднага след което са новините в 9:30. Останете с нас. Добро утро, Северозапад. От 8 до 10 всеки делник. Наживо. Парламентът ще обсъди проект за решение за освобождаване на Антон Славчев като изпълняващ функциите председател на Комисията за противодействие на корупцията и на Комисията за отнемане на незаконно придобито имущество, както и като член на двата органа. Точката е втора за днес. Според приетата програма за работа на Народното събрание е внесена от Николай Денков и група народни представители от парламентарната група на Продължаваме промяната Демократична България. Първа точка е първо гласуване на промени в закона за прякото участие на гражданите в държавната власт и местното самоуправление, предложени от парламентарната група на Има такъв народ. Авторите предлагат минимално необходимия брой подписи за предложение и за провеждане на референдум да е определен в закона не в твърдо число, както е сега за национален референдум от 200 до 400 000 граждани с избирателни права, а като съотношение на същата база. Други изменения са свързани с намаляване на праговете за валидност за референдумите и премахването на прага при отпадане на резултатите от референдум. Третата група промени са свързани с облекчаване на технологичните правила за събирането на подписка и за двата вида референдум. Дневният ред също е изслушване на служебният министър на вътрешните работи Атанас Илков заради неспазен законов срок за началото на национален регистър за случаите на педофилия по закона за закрила на детето, както и за предприятите до момента от МВР мерки по неговото изграждане. Искането за изслушването е на Възраждане. Започва процедурата по номиниране на претенденти за нов главен прокурор. Днес е първата възможна дата за издигане на кандидатури. Процедурата е отворена до 10 октомври включително. Крайният срок за представяне на концепциите на кандидатите е 24 октомври. Изслушването и избора за нов обвинител номер 1 е в началото на новата година. По закон кандидатури за главен прокурор могат да се издигат най-малко 3 членове на прокурорската колегия на Висшия съдебен съвет и министърът на правосъдието. В момента Борислав Сарафов изпълнява временно длъжността. Той беше избран на поста след освобождаването на Иван Гешев през юни миналата година.
Урсула фон дер Лайен събра кандидатите за нови еврокомисари в Брюксел. Това беше първата среща на всички 27 експерти, предложени за най-влиятелния орган в Европейския съюз. Събирането стана ден след като германката представи официално кандидатите. Те трябва да бъдат одобрени от Европейския парламент преди да поемат постовете, отговарящи приблизително на министерските позиции в националните правителства. Всяка страна от Европейския съюз получава едно място в комисията, но не е гарантирано, че предложенията ще бъдат одобрени. Миналото се е случвало парламента да блокира някои от кандидатите след изслушванията. Сега се сочи унгарския представител Оливер Вархей като един от тези, които ще имат проблеми. Хиляди доброволци се включиха в опитите на властите в Вроцлав да предпазят града от наводнение. Те пълниха, носиха и редиха чували с пясък по най-ниските места на речния бряг. Нивото на река Одер е много над считаните за опасни нива. Експертите смятат, че пикът на прииждащата вода ще е днес. Вече пети ден в Полша се борят с наводненията. Страната активира и 14 000 войници, които да помагат за защита на засегнатите райони. Циклонът Борис отне живота на 22 души в няколко държави. Нанесените материални щети са за милиарди евро. Добро утро, Северозапад! От 8 до 10 всеки делник. Наживо. Днес облачността над по-голямата част от страната ще бъде значителна. Валежи ще има главно в следобедните часове в Югозападна България и на отделни места в североизточните райони. Минималните температури ще са между 9 и 14 градуса, а максималните предимно между 20 и 25, за София около 20. В планините ще преобладава облачно време. Валежи от дъжд ще има главно в югозападната част на страната, на повече места в следобедните часове. По най-високите върхове на Рила и Пирин ще превалява предимно сняг. Вятърът ще е слаб до умерен. По Черноморието ще има променлива облачност, често значителна. Вечерта на отделни места ще има превалявания от дъжд, максималните температури там ще бъдат между 22 и 25 градуса, близки до температурата на морската вода. Северозападна България ще е променлива облачността, по-често значителна със слаб вятър. Следващите дни ще е предимно облачно времето над страната, повече слънце се очаква в североизточните райони, а в северозападната част са възможни и превалявания от дъжд. Такова ще бъде времето и в петък във Враца. Облачно и по-хладно, с температури след обяд до около 18 градуса. В събота още сутринта облачността ще се разкъса и ще се задържи много слънчево през целия ден и с 2-3 градуса по-топло. В Монтана облачен петък, като около обяд не е изключено и да превали слаб дъжд. Около 20 градуса ще са дневните стойности, а в събота ще е предимно слънчево преди обяд, като облачността постепенно ще намалява, а температурите ще са по-високи, около 23. Облачен, но без валежи ще се задържи петъчния ден във Видин. Около 22 градуса ще бъдат максималните стойности там. А в края на деня облачността ще се разкъса и ще остане слънчево. Съботният ден ще е много слънчев и по-топъл с градус 2. Добро утро, Северозапад! От 8 до 10 всеки делник. Наживо! Доброто Северозапад продължава. Гледате ни наживо по RMTV. Отново си махам слушалката, за да не се чувам в... за да не чувам сам себе си, защото е ужасно. Както ви обещах в началото на предаването, разделихме актуалното на две части, тъй като не стигна времето в началото. Стигнахме до забелязано в Монтана, където Николай Начев публикува клип, в който пише ето как се ремонтира в село Охрид, община Бойчиновци. Ако е възможно отново да видим клипа, тъй като е доста цветен, мостът изглежда и иновативен, нов, ремонтиран с европейски пари. Изобщо по последен писък на модата, как се казва. Добре, след малко ще се върнем към... Виждам, че ми дават знак колегите, че няма възможност в момента да се пусне този клип. Вече го виждаме. Това е...
Както казах, село Охрид, община Бойчиновци, по европейски проект, ремонтиран моста. Аз не се надявам да не се превърне в опасен за преминаващите там. Виждаме какъв луфт изобщо има между двете платна. Не са добре нещата. Не съм строителен експерт, но из просто око се вижда, че ситуацията не е много добра. Надявам се институции, ако ни гледат в момента в район Монтана, да направят проверка и да видят за какво става въпрос, защото това никак не е добре. Изобщо асфалта е вълнообразен, луфтове между различните пластове и подпряни с някакво дърво, клони ли са това, не мога да разбера. Това се предполага, че издигнатото е за пешеходци, но пък и самия асфалт не изглежда никак добре. Пак казвам, не съм експерт, но из просто око се вижда, че ситуацията не е добра. Даже виждате, там ми подават сигнал колегите, че между самия отвор има цепнатини, което означава, че асфалта поддава и има вероятност и да се разруши. А предстои зима, сняг, изобщо не знам как ще се случат нещата. Толкова по тая тема. Може би ще работим днес в новините по нея. Колегите Венета Николова и Антон Борисов може и да ни покажат картина от там. Сега към нещо забавно. След като диджей Мартен отказа да пусне емблематичната песен на Камелия «Луда по тебе» по време на благотворителния матч в зала Арена София, първата ни ракета Григорий Димитров и рекордьорът с 24 титли от големия шлем Новак Джокович купонясваха заедно след матча в София. Българинът победи сръбският тенисист в изключително шоу пред 12 500 зрители в Арена София. След това двамата посетиха столично заведение, като вечерта беше изпълнена с ново настроение. Кулминацията на купона беше изпълнението на поп-фолк певицата Камелия. Тя и двамата тенисисти пяха заедно хита и «Луда по тебе». Ще видим атмосфера от столичната дискотека, но преди това ще видим самият Новак Джокович, който буквално се моли на диджей Мартен да пусне песента след финала на матча, но той така и не отказва. Според него той нямало как да пусне подобен жанр. Нека да видим. Слушай ме добро, диджей, слушай ме. Два сата съм на терену. Ниједном ниси пустио луда по тебе. Ниједном. Ајде, братко, пусти једном. Једном само. Само једном. 30 секунди, 30. 20 секунди. 10 секунди. Ајмо! Ајде, ја сам... Види, приготвја се, ја се приготвја три дана да певам луда по тебе. Немаш? Може неко овде да се повеже са Bluetoothom? Оке, ајмо сви. 3, 2, 1. Луда по тебе, си-си-си-си-ая, ди-ди-ди-ди-на, жива рана, луда по тебе. Нещо, играеш луда по тебе, ти не стане, жива рана, луда по тебе, и нещо за душата, на душата. Идемо! Искам да бе всички заедно тази вечер за нашите момчета.
Това не се вижда всеки ден, уважаеми дами и господа. Световната тенис звезда Новак Джокович да удря барабани в столична дискотека. Чуда се какво щеше да се случи, може би и колегите ще ми подскажат в ухото, какво щеше да се случи, ако Григор Димитров беше тук в Врачанска дискотека, какво щеше да стане. Предполагам, че кадрите щяха да са запомнящи се. Сега и позицията на диджей Мартен показва се. Истината е, че бях изненадан колко много хора желаят да споделят мнение с въпроси, по които никой не ги е питал. Нямам никакво желание да коментирам случката. Това са неща, с които аз се боря и за които работя вече доста дълго време. Изненадах се, че хората имат толкова свободно време да пишат. Това заяви диджеят и музикален редактор Мартен Роберто, по-известен като диджей Мартен. Той е артистът, който отказа да пусне Луда по тебе на Камелия по искане на световният тенесист Новак Джокович. И още един цитат. Мисля, че отместваме акцента от това, което се случи вчера. Състоя се изключително спортно събитие с двама невероятни атлети. Това беше спортен празник, а не музикално събитие. Имаме нужда от такива мероприятия, които събират хората, които ги карат да са добри и да показват, че трябва да намериш това, което те прави щастлив и да вложиш много любов и работа, за да станеш изключително добър, сподели Мартен в ефира на Радио София на Българското национално радио. Толкова по тази тема. Аз, ако трябва да изкажа някакво мнение, пък мисля, че този диджей е наед там да свърши някаква работа и след като му се плаща, би трябвало да пусне това, което му се казва, независимо от неговите възгледи. В крайна сметка, както това е все едно, че ние да откажем да пуснем реклама на нещо. Зависи какво е нещото, де. Но да откажем да пуснем реклама, защото не харесваме тая вафла, която ще рекламираме, нещо подобно. Такъв е казусът според мене. Както и де, да те помоли Новак световна звезда за кратка услуга, която пък и всички 12 000 души, които бяха в Арена София, както чухте, го подкрепят, е меко казано несериозно. Така завършваме с тези забавни кадри за днес. Ще се видим отново утре, точно в 8. Какво сме ви подготвили, ще разберете, ако следите и нашия сайт rmtv.bg. Хубав ден! Добро утро, Северозапад! От 8 до 10 всеки делник. Наживо!